Продължаваме да раздаваме грамоти. Анита Димитрова, грамота за най-вкусна коледна баница. Това не е истина вече, което виждам. Точно така, прегръдки и заслужени аплодисменти за тази страхотна малка госпожица, която ще се окаже, че и тя е правила баница, така ли? Госпожа Димитрова, заповядайте. Давайте натам, Ваня. Следващата грамота отива при... Заповядай, това е една млада госпожица. Нека да аплодираме младъжта. Колко е хубаво, че децата ръболуват, освен че така танцуват и пеят, могат и да готвят. Трудно ли се прави баница? Не. Какво трябва да направиш една баница? Я ми кажи бързо. Най-важното за една баница е плънката. Плънката с месо ли я правиш? Как я правиш? С шунка, майонеза, сирене Да, и любов. Виждате ли? Това е новото поколение, носи новите съвременни кулинарни изкушения. Чудесно, заповядай тази грамота и продължай се така. Нека да аплодираме още веднъж тази прекрасна Анита. Ние продължаваме натам на сцената с трето място. Госпожа Димитрова, заповядайте. Давайте натам, Ваня. Следващата грамота отива при... Заповядай, това е една млада госпожица. Нека да аплодираме младъжта. Колко е хубаво, че децата ръболуват, освен че така танцуват и пеят, могат и да готвят. Трудно ли се прави баница? Не. Какво трябва да направиш една баница? Я ми кажи бързо. Най-важното за една баница е плънката. Плънката с месо ли я правиш? Как я правиш? С шунка, майонеза, сирене Да, и любов. Виждате ли? Това е новото поколение, носи новите съвременни кулинарни изкушения. Чудесно, заповядай тази грамота и продължай се така. Нека да аплодираме още веднъж тази прекрасна Анита. Ние продължаваме натам на сцената с трето място. Госпожа Димитрова, заповядайте. Давайте натам, Ваня. Следващата грамота отива при... Заповядай, това е една млада госпожица. Нека да аплодираме младъжта. Колко е хубаво, че децата ръболуват, освен че така танцуват и пеят, могат и да готвят. Трудно ли се прави баница? Не. Какво трябва да направиш една баница? Я ми кажи бързо. Най-важното за една баница е плънката. Плънката с месо ли я правиш? Как я правиш? С шунка, майонеза, сирене Да, и любов. Виждате ли? Това е новото поколение, носи новите съвременни кулинарни изкушения. Чудесно, заповядай тази грамота и продължай се така. Нека да аплодираме още веднъж тази прекрасна Анита. Ние продължаваме натам на сцената с трето място.